Ние сме ученици от частно основно училище Клесо. Тук сме в магазин Фантастико на булевард Симеоновско шосе. Дошли сме да зададем въпроси на представители на компанията за политиката им за опазване на околната среда. Какво е отношението на вашата компания към опазването на околната среда? Като българска компания Фантастико, освен българска и семейна компания, която има сериозно отношение като участник в ритейл бизнеса към околната среда и опазването. Смятаме, че това е нещо, към което трябва да се стремим, както към персонала, с който обслужваме клиентите, така и към самите клиенти. Трябва да създадем отговорно мислене и осъзнатост към това как да се отнасяме към отпадъците в околната среда. Каква политика следва вашата компания за намаляване на замърсяването на пластмасови отпадъци? Нашата политика не е само фирмена, тя е обща към цялото общество и не само за пластмасовите отпадъци. Ние се стремим от строителството на магазина, от самото му изграждане до крайния потребител. Следваме малки, но изключително важни стъпки. Затова ние да намалим въглеродните емисии, въглеродния отпечатък и съответно замърсяването. Когато говорим за строителство на магазини, използваме висококачествени материали, използваме дограма от високо качество, интегрираме Building Management Systems, BMS системи, които помагат за управлението на сградната инсталация. Използваме хладилни агенти, които са доста по-щадящи, въглероден сиш и оползотворяваме отпадната топлина от хладилното оборудване, като цялото осветление, което виждате в магазините, е LED и то се сменява съответно в определен период. Също така предлагаме алтернативи на нашите клиенти с опаковките. Предлагаме биоразградими турбички, предлагаме турбички, които са от рециклиран полиетилен, предлагаме хладилни турбички, както и опаковки, които са биоразградими на секторите за запазване. Като това е една от малкото политики, които ние водим за това и да се стремим да намаляваме отпадъците. Какво ще можете да добавите към рециклирането и опазването на околната среда? Като политика, която бихме могли да допълним, и пак казвам, това не е само политика, а цялостен стремеж за формиране на културата в обществото, е всъщност подкрепата на кампаниите, които са съвместни на нашите партньори, като контейнер за поставен контейнер за рециклиране на капсули от кафе, контейнери за текстил и също така политика с наш контрагент за млечни продукти, с който може да върнете стъкления амбалаж. Ако сега може да се караме и заведем отзад в товарна рамка, да ви покажем всъщност с какви машини ние сме създадели колегите, как може да оперирате, като улесняваме процеса, за един за това опаковките да не се разпиляват и по този начин лесно се сортират. Тази машина ни помага цялата картина да може на един да се изсипеш, когато колегите са събрали, с едно натискане на бутона, тя да се избие в много спит формат, който след това се отвърга в фирмата и оттук са оползотворяване и рециклиране. Това се казва бял найлон стреч. Този найлон подлежи на рециклиране, тъй като е в големи обеми и няма как да предотвратим използването му за транспорт. Когато стоката дойде, колегите разпаковат, подреждат стоката, а найлона се сбива с помощта на тази машина. Това помага да се сепарира много лесно самата опаковка, както и да се намали обема. Като найлона отново в този вид се извозва от сертифицирана фирма и отива за преработка и рециклиране. Както по-рано споменахме, това е една от кампаниите ни, която подкрепяме съвместно с нашия партньор Нескафе. Тук, на това място, може да рециклирате своите капсули. Заповядайте и разбира се за вашата учителка.